Здравейте, включвам се отново, за да ви покажа какви са последните книги, които си взех и които ми предстои да прочета. Първата книга е на Ви Кейланд, Неуместно. Тази книга наистина привлече вниманието ми. Смятам, че ще ми бъде доста интересна, така че предстои да разберем. Втората книга, която си взех, е на Лусинда Райли, Стаята на пеперудите. В интерес на истината тази книга доста дълго време я наблюдавам, доста дълго време съм я набелязала и имах желание да си я взема, да я прочита, но винаги нещо ме теглеше, явно просто не е бил моментът, но най-накрая тази книга се озова в ръцете ми, така че нямам търпение да я прочита. Следващата книга, която си взех, е Ема на Джейн Остин. Може би тук ще ви изненадам или пък не, но Джейн Остин е една от моите най-любими авторки. Чела съм доста нейни книги. Ема обаче е книгата, която все още не съм прочела. Така че със сигурност ще ми бъде доста интересно. Стилът и написане страшно много ми харесва. Историите са, макар да са писани много отдавна, са доста съвременни, доста прилики се вижда със съвремието, така че определено ви препоръчвам, ако не сте чели книга на Джейн Остин, да опитате, защото смятам, че може да се препознаете в доста от нейните книги. И докато сме на такава тематика, ви представям Джейн Ейър. Може би доста голяма част от вас вече са чели тази книга, но пък аз все не стигах до нея, така че ми предстои тепърва да я прочета. И така, това са последните книги, които си купих, книгите, които предстои да прочета. Надявам се да ви е било интересно. Ако е така, харесайте клипа, коментирайте вашите любими книги или пък книгите, които сте си взели последно. Така че това е от мен за сега. Очаквайте включване много скоро. Чао!